сигурят място на финалите. Квалификация за шампионата утре. В 9 часа сутринта започва програмата ни утре с пряко предаване на финала на ансамблите девойки. Напомням, българките с трети резултат от квалификацията днес, с много високи оценки за трудност са нашите. Първи са рускините, втори Азербайджан. Така че с претенции, възможности и очаквания за медал стартира нашия ансамбъл утре. Като цяло не е толкова убедителна сесия на Като Канаева, но това